От 28 август до 8 септември общините, чието договори по целевата програма Топал обято дома в условията на извънредна ситуация са приключили, могат да кандидатстват отново за включване в нея. Общините с действащи договори могат да заявят преди изтичането им желание за удължаването пред Агенцията за социално подпомагане. Благодарение на програмата най-уязвимите от пандемията от COVID-19 хора получават топла храна в домовете си. Тя беше удължена в края на юли, като бяха определени няколко нови етапа на кандидатстване. В първия желаящите общини сключиха договори до края на месец август. Сега удължаването ще бъде до края на октомври, като за целта са осигурени 10 милиона и 400 хиляди лева. Очаква се топъл обяд по домовете на нуждаещите да продължи да се предоставя до края на годината. В момента над 25 000 души получават ежедневно в домовете си топъл обяд, който включва супа, основно ястие, хляб и поне веднъж седмично десерт. Проекти по програмата се реализират в общо 173 общини в цялата страна.